бях малък, любимото ми нещо беше да излизам на балкона и да слушам вятъра. Колкото по-шумен, толкова по-добре. Така не чувах как баща ми крещеше на майка ми. А как искам сега да му чува шибания глас майка му да е. Тук какво толкова ще правят? Лас Вегас. Местим гробището, пречи на голф игрището. Баща ти беше най-големия газар в казармата. Знаеш ли кое е най-страшното тук, бе, момче? Самотата. Кога, бе? Ще не дойде на погребението на баща си, бе.